сега отиваме към Красимир Стоев, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Краси, здравей, позволявам си на ти да си говорим, защото буквално всяка седмица минимум поведнъж ви включваме, за да информираме нашите зрители какво време ги очаква. Виждаме, че в Западна Европа положението е доста сериозно откъм снеговалежите. Разкажи ни какво да чакаме тук в България. Ами, доброто първоговорим на теб и на зрителите на Nova News. Да, сериозно е положението в Западна Европа. Зрителите могат да видят и последната спътникова снимка. Много добре оформен дълбок циклон и свързана с него облачна система. Виждате в момента къде се намира тя. И през следващите 24 часа в Германия, в Източна Франция ще има снеговалежи на места значителни. При нас преминава плитък вихър югоизточно от Балканския полуостров. За последното денонощие в югоизточната част на страната количествата на валежите са от 5-6 до към 30 литра на квадратен метър. Най-много е валежа в Черпан 30 литра на квадратен метър. Така че днес до обяд тази облачна система, която я виждате тук в югоизточната част на нашата страна, ще е факт, валежите ще продължат. Но от северозапад вече започна процес на разкъсване и на намаление на облачността. Така че слънчево е в момента в западната и централна част на Дунавската равнина. Динамично време и през следващите дни. Утре ще е без валежи, с по-ниски минимални температури. Започва леко повишение на дневните температури. През следващите два дни, сряда, четвъртък, на много места в страната ще има валежи, като с понижението на температурите. През втория ден дъждът ще преминава в сняг. И след това към края на седмицата отново има процес, отново при малко по-високи дневни температури. Но динамиката е доста голяма, така че след четвъртък така процесите ще продължаваме да ги следим, защото има вероятност още в съботния ден в по-високите полета на Западна България, в Предбалкана, дъжда да преминава в сняг. Тоест, възможно е да ни очакват към края на седмицата нови снеговалежи. Същевременно искам да те попитам обаче по отношение на температурите и валежите от дъжд, не от сняг, възможни ли са поледици? Значи тази сутрин в по-високите части на София, откъдето пътувах аз, имаше заледени участъци и то доста сериозно. Заледявания са възможни при тези отрицателни температури в утрешния ден, минус 5 до 0 градуса. Поледицата е друго метеорологично явление и тя се наблюдава по преминаването на топъл атмосферен фронт над страната. Когато във височина се пренася по-топъл въздух, при земята остава студения тежък въздух и валежът от дъжд, който пада от високото, пада при отрицателни температури на земната повърхност. Това е физически обяснението на поледица. Поледици през тази седмица като метеорологично явление не, но заледявания ще има. Поледица не, но заледяване абсолютно възможно с оглед и така периода от годината, в който се намираме. Сняг да очакваме ли за коледните дни? Знаем, 22 декември се пада петък. Подозирам, че тогава ще е голямото изнасяне от София. Прощавайте за начина, по който, уважаеми зрители, така се изразявам. Но да, голямото пътуване е на 22, твърде вероятно. Какво да очакваме там? Доста голяма динамика до края на месеца предстои над Балканският полуостров. Сега в дните между 20 и 30 декември също има, поне от сега има сигнал, има индикация, че ще се създаде валежна обстановка, но от сега не може да сме категорични дали Коледата ще е снежна или новата година. Така че ще продължим да следим метеорологичните процеси през следващите дни и вече като наближи поне десетина дни в рамките на по-разумната средносрочна прогноза, да, може да изберем някаква категорична прогноза. Това, което от сега трябва да се знае, че ще има процес, но не може да кажем дали ще бъде точно в
началото на коледните празници или просто за новогодишната нощ. Да, изкуших се, Краси, съжалявам, изкуших се да не те питам от сега за Коледа и за Нова година. Но пък, да, има такива индикации, казвате вие от НИМХ, да видим какво ще се случи и вече като наближим и останат около 10 дни до Коледа, когато вече ще може по-категорично да направите тази прогноза. На финал на нашия разговор, притеснителни ли са тези данни, с които и между другото оповестихме твоето участие днес, освен времето през декември и глобалното затопляне от 1,4 градуса по Целзий през рекордно горещата 23-та година. Прогнози на учени е, че може би следващата ще бъде и по-лоша. Да, затоплянето е факт. В това спор няма. Специално за ноември аз мога да коментирам за нашата страна, че в по-голямата част на страната средномесечните температури през ноември бяха от 6 до 12 градуса, което е с от 1 до 3 градуса по-високи от климатичните норми, но пък и валежите в голяма част на страната бяха над нормите, като имаше райони, в които това беше 4 пъти над нормата валежа. Имахме много голямо разнообразие от метеорологични събития, с много голяма честота на преминаване на атмосферни смущения и, както видяхте и сами си спомняте, след доста топлите дни през първото и в началото на второто десетдневие, през третото видяхме, че все пак ноември е зимен месец, а в голяма част на страната се образува и снежна покривка, в Предбалкана достигна до 70 см във Вършец, например. Така че свидетели сме на това затопляне глобалното, но трябва да свикнем с него. Благодарим ти, Краси, за това включване. Благодарим ти много и за тази информация. Поздрави на целия екип в Националния институт по метеорология и хидрология. Ще видим дали ще се видим до края на седмицата. Ако не, следващата седмица вече ще очакваме по-конкретна прогноза и за предстоящите празници. Уважаеми зрители, една бърза реклама. Това беше Красимир Стоев, синоптик от НИМХ. И продължаваме напред с останалите теми, които планирахме за вас днес, понеделник, първия ден от новата работна седмица.